Слава да бъде на името Ти. Амин. Поздрави човека си, който е до теб. Бъди благословен, кажи. Ти си ми дар от Господа. И аз благодаря на Бога за теб. Тук наскоро почнахме с брат да ходим по църквите, за да можем да се насърчаваме в името на живият Господ, защото Бог е милостив, Бог е верен, Бог е благ. Докато бях на стола и ви слушах, как така се говорите, дойде ми в мисълта едно слово.